Какво научи от случващото се? Ще попитам сега и студентът по журналистика Борис Рангелов, който е ранобуден и вече е на пряката ни линия. Добро утро. Добро утро, здравейте. Променихте формата на окупация на ректората и вчера като че ли за пръв път бяхте почти целия ден по улиците на София. Днес сутринта как осмисляте вчерашния протестен ден? Вчерашният протестен ден беше много добър за нас. Силно казано се е стигнало до конфронтации с КНСБ. Просто наистина имаме различия в нашите виждания и искания. Срещнахте се и не се познахте? Да. С КНСБ различието е там, че техните искания предполагат диалог с правителството, какъвто ние отказваме. Ние многократно заявихме, че няма да се срещаме нито с Орешарски, нито с министър Клисарова, защото по този начин ще легитимираме властта. Докато техните искания предполагат този диалог. Още един акцент от вчерашния ден, тъй като вниманието като че ли и на медиите и на всички беше насочено предимно в центъра на София около парламента и около президентството заради консултативния съвет по национална сигурност. Гореща точка беше вчера в факултета по журналистика, където и вие следвате. Какво се случи там? Там полицията блокира моите колеги в двора на факултета и не ги допусна да излязат, защото по този начин би допуснал конфронтации според полицията. Най-странното, знаете ли кое е? Най-странното се оказа, че факултета по журналистика и неговия двор влизат в зоната за сигурност на Народното събрание, което най-малкото звучи абсурдно, тъй като по този начин се нарушава академичната автономия. Дали ръководството на факултета има мнение по този въпрос? Всъщност, разговаряхте ли с тях? Ще оформите ли някаква обща позиция? Не, но ще напишем писмо до ректора, с което по официален път ще му съобщим за случилото се. Лично няколко души са му споделяли, но е важно всичко да бъде официализирано по този начин. Имаше информация и за един задържан студент. Това разбира се от социалните мрежи. Вие знаете ли как се е развило този случай? Не, нямам информация за задържани колеги. На вчерашния консултативен съвет по национална сигурност и протестите бяха артикулирани като част от проблемите на националната сигурност, а членовете му, всички политически сили, се обединиха около това, че и политиците, и други организатори на протестни действия трябва да се въздържат от действия, които нагнетяват напрежение и задълбочават политическата криза във вашия прочит, студентския. Това как звучи? Ние не сме нагнетявали напрежение. Знаете ли, вчера участвах в едно телевизионно предаване. Гост след мен беше министър Йовчев. И се срещнахте с него в кулоарите? Засякохме се с министър Йовчев. За щастие. И аз директно го попитах, защо, господин Йовчев, използвахте полицейско насилие срещу нашите книжни щитове на 12 ноември. Той замълча и се притесни. Аз усетих много несигурност в него. Знаете ли, не може срещу нашите аргументи, срещу нашите думи да се излиза с сила и с полицейски палки. Това първо е абсурдно. Второ, ние не сме предизвикали полицията по никакъв начин. На кадрите, които може да видите от въпросния вторник, когато наистина имаше полицейско насилие, пък и вчера също имаше полицейско насилие, ние стоим на едно място. Полицията е тази, която ни бута и бие, което е, може би, тъжното. Защото когато не предизвикваш полицията, а тя те предизвиква, тогава проблема не е в нас като студенти. Проблема може би е на друго място. Сега, за да бъдем така коректни, нека да кажем, че и голяма част от полицаите си вършат съвсем достойно задълженията. Аз видях много полицаи, които казаха, вижте, моите деца са сред вас. Няма как да се отнасям лошо с вас.
Има изключително много полицаи, които са наистина съвестно вършили работата си и аз им благодаря. Финално изречение, Борис. Днес на къде? А днес на къде имаше такъв филм? Очакваме днес също да се появим по улиците, с различни акции, като колегите от надвис също подготвят свои интересни флашмобове за улиците на София. И днес изненади от студентите по улиците на София. Благодаря ви за това включване. Борис Рангелов, студент от факултета по журналистика.